Здравейте, пичове! Аз съм Фреди 12, тук до мен е Ендър Даниел и Фреди 01. Ние ще оцеляваме в сървърът на Ендър Даниел. Нека да го посрещнем с аплодисменти. Добре, той пише заглушил. Добре. Къде изчезнахте? Елате тук, бе! Гошо, къде изчезна? Къде сте ви? Ето ви! Добре. Отиваме да обираме голд. Аз бях там! Мале, къв голд, бе, човек? Къв голд? Човек, там има някакъв! Херобрайн е там. Кой е той? Майко мила. Да, ще гласа. Аре, бе, красиво, чупиш ли дърво? Колко са? Добре, това е първи епизод. Ще има около 20. Абе, 20. Ти знаеш ли изобщо какво е YouTube 20 епизода? А, добре. И защо заглуши? Сега ще чати, гледай сега. Гледай сега какво става. За 20 секунди го написал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тук съм. Краси! Добре. Беше заглушил за малко. Да. Колко дърво обрахте за сега? Аз си обработен. Аз взех 2 кожа. Добре, ако сте взели 17 необработено, готово и се връщайте на същото място. Глижнах са! 40 не е обработено. С тях бите с коне, бе. Аз ги бия също. Бях ги бил преди малко. Добре, Криси, вече можеш да се върнеш. Аз вземам дърво. Спокойно. Не бе, аз направих крафтинг ще имам. Дава, че искам да си имам маса. Нали играем заедно? Той двойно оцеляване плюс един непознат ли искаш да се казва? Не. Че ела да се съберем тук, да ще направим. Значи сега си направите само една дървена лопата и една дървена кирка. Имам сад. Аз правя само дървена кирка. Добре, пак ста. Аз правя само дървена кирка и дървена брада. Пак аз брада. Аз просто ще ги правя само клип дърво от камък. Аре бе, човек! Гошо, защо винаги чупиш крафтинг тейбъла? Ми се дай дървото! Бивай го! Аре бе, хора! Нали ще има 60 дърво, бе! Криси ети двете такова пръчки. Криси ети двете пръчки. Знам да щупил пак крафтинг тейбъл. Двете пръчки, Криси. Криси дървото ти. Чай, че това сме го фърля на мене. Аз имам. Почти ме свърши. Аз ти фърлям 5. Тук има мина и аз ли. Значи аз крафтинг тейбъл, защото той... Някакъв ним пише. Имам 2 плойки. Аз взимам крафтинг тейбъл. Добре. И дайте се. Аз имам 2 саплинга, 2 кожа и малко дърво. Аз имам 2 саплинга, 1 перо и 2 плойки. Става нощ. Ама то... И сега какво правим? Аз събирам капа. Ти нали си го пусна? Ти си го пусна на Peaceful. Добре. Хора! Ще играем тъй. Но съжалявам, ама... На Peaceful ли ще играем? Да. Добре, елате да направим... Елате сега да влезем в мината там. Чакайте да видя дали е на Peaceful за всеки случай. Добре, аз ще вляза в мината. Кой сме гледа канала?
Да, не Знае как се прави сервер. Дани, аз съм под теб. Здрасти. Здрасти. Има 3 пъти. Трябва да Налесно е. Налесно Добре, ще направим малък чит, ако може. Ами хората ще го приемат. Става ли да читаме за телепорт? Не. Да, всъщност да. Ние имаме само тъпа, ето тъпа. Ма няма така команда. О, да. Значи само трябва тъпа. Трябва да наопнеш. Да, беше много спорт. Ама само някой да се чити нещо. Може крафтинг тема хора. Трябва да побързам и малко и да си направим една дупка и да свършим епизода. Ари, крафтинг тейбъл. Много ще е кратък, бе. Еми, че по 10 минути, по 4 снимаш. Да, защото аз не снимам като вас. Голям кеф. Опнах го, нали? Да, аз съм оп. И аз. Аз ще телепорт. Аз влизам навътре. Чакай се да прави един каменен меч. О, аз не съм оп. Каменен слорд. Добре, това беше. Да се направим. Сега тук какво да сложа? Мъчи. Чакайте да лепна си спаза. Лайки страшно много. Да не покажеш си IP-то на сървъра, човек. О, не. Ако го покажем. Ако някой влезе, ако някой е гледал нашия канал и ако някой влезе, първо да пише, ако е фен на мене, ако е мой фен, да пише. Ако не е мой фен, да ще го баннем. Ако е фен на Кристиян, няма да го банваме. Ако не е фен на Кристиян, ще го банваме. Хора, нещо желам. Сега ще се върна. Хора, Дани, къде си? Може да питам. О, виждам те, здрасти. Човек, храна трябва ли ти? Имам 3 пуйки. Пуйки? Дай ми защитавай ме, молята. То няма зомбита, бе. Ако се чуете какво правя къща. Лесно ли играем? Да, намирно. Мирно? Не, на мирно май. Хора, извинявайте за шпенцо на бърз кабелстон. Имам един голям бък. Криско играе на нормал. Има в себе си 8 кол. О, може ли едно кълмолец с човек ще умра тук? Добре, ама тук има айран. Че браво. Вече има човек. Изчупих го с камера на кирка. Аз го чупя с камера. Ма съм под вода. Чакайте малко да прикривим тази къща, така че ще стои като нещо. Сега да ни покажат хората, къде... Пейте айрана, има още Криско е латко да косите с дупка молата. Виж, Крис... Не мога. Офаш се за тук. Аз се бървам дъска. Вие без мен сте нищо, защото аз тук с бърза кирка не го няма спира чупя. И дори нищо не се взема. Изоставят на мина. Някой е сложил дърво. Горе, знаете да ви кажа ли? О, тук е още айран. Дай да се опитам да го взема, спри. Оп, пази се, да, успях. Дичка. В себе си имам 7 айран, ти колко имаш в себе си? 3. Идеално става. Значи имам 10 айрана. Аз май ще мога с стървена кирка да чупя диаманти. Някой ще сети ли да дойде при мене? Трябва ми малко. Какво искате да взема от лавата някак си ли? За ваша радост не мога. Аз ще кажа. Бирам кол гоша. Извинявам се, където вкъщи. Ей, Криско, здрасти. Има... Това беше за клипа и... Не, аз съм тук с него. Това беше за клипа. Ай, бързо да се събереме. Ей, зубър. Това слушай клипа. От ли къщката ми? И добре хора, това беше за клипа. Това беше за клипа. След малко ще направя втори епизод и...
Чао, кажи чао.